приеха националния план за вакциниране. Ще ни имунизират на 5 етапа. Колективно подаване на болнични от медицински сестри в Свищовската болница. Медици от Монтана все още не са получили обезщетение. Отново голям брой на заразени с коронавирус у нас. Това са водещите теми от днес. Аз съм Ваня Младенова. Започваме. Окончателно приет е националния план за вакциниране. Властта реши. Първи достъп до вакцинацията срещу коронавирус ще имат медици, учители и социални работници. След това са работещите във фермите за норки, които получават преднина пред пенсионерите и полицаите. С подробности включваме Мерлин Алтанова. Здравейте, точно така. Планът е приет, а новият вакцинационен щаб ще бъде оглавен от професор Красимир Гигов. Планът е изготвен на базата на указанията на Световната здравна организация. Кои групи от населението и в какъв ред ще бъдат имунизирани, чуйте в репортажа. Вакцинирането ще бъде доброволно и безплатно и ще се прилага в лечебни заведения за извънболнична и болнична помощ, регионални здравни инспекции, от лекари в специализирани структури на Министерството на вътрешните работи и отбраната, както и от специално създадени мобилни екипи. Всяка една ваксина ще се поставя от лекар, защото той трябва да прецени какво е здравословното състояние на пациента и да постави тази ваксина и да отрази по съответния разписан начин в националния вакцинационен план. Имунизация се прави на здрав човек, но в случай, че ваксината бъде поставена по време на инкубационен период, това няма да доведе до странични ефекти. Ще доведе до това, че ще бъдете склонни чисто психологически да препишете на ваксината причините за боледуването. Това няма как да бъде избегнато и го има и при други. Разбира се, всеки един гражданин, ако желая, преди това може да се тества и с бърз тест, и с PCR, но то не е необходимо и няма да бъде правено масово. Ваксините ще се съхраняват в складовата база на Булбило, в регионални здравни инспекции и в някои болници в страната. След 1-2 дена ние ще имаме достатъчно фризери с съответните възможности да ги разпръснем в цялата страна и да започне вакцинация. Ваксината на Pfizer, която изисква минус 70 градуса съхранение, се запазва в тия 70 градуса до момента, в който почва разпределение. Оттам натам нататък тя има 5 дни срок, в който може да съхранява на нормална температура от 2 до 8 градуса, така че преди прилагането на хората тя ще се съхранява в тези условия, най-вероятно при общо практикуващи лекари. Ваксината е препоръчителна и за хора, преболедували COVID-19. Няма никакъв проблем те да се имунизират и лично моето мнение е, че това би било добре, защото ние не знаем колко е продължителен имунитета след преболедуване. Одобрен е и съставът на Националния вакцинационен щаб. Той ще отговаря за логистиката около доставките и съхранението на ваксините, както и осъществяването на имунизациите. Разбира се, първи ще могат да се възползват медицинският персонал. Във втора фаза попадат социалните служители и педагогическите специалисти. Възрастните хора се чаква в четвърта фаза след персоналът в ферми за отглеждане на норки. В страната се обособяват 6 района за вакциниране. Към вас, колеги. Благодаря ти. Масово колективно подаване на болнични в болницата в Свищов. Медицински сестри от вътрешното отделение внесоха документите без да са заболели от COVID-19. Каква е причината и как се справят в лечебното заведение? Вижте. 9 болнични листа са внесени на куп към ръководството на болницата на 1 декември. Същевременно бяха подадени няколко предизвестия, заявления за прекратяване на трудовите правоотношения с едномесечно предизвестие. Две от тези предизвестия са всъщност на две от сестрите, които са в болничен. С този акт основното звено на болницата е оголено. Аргументация за действието им не е дадена. Не е воден разговор, не е имало така инициатива от страна на медицинските сестри да се разговаря с ръководството. Факт е наистина, че ние също сме в така доста ускъден състав. Наистина е много така притеснителна ситуацията към момента.
Липсата на медицински персонал подлага на изпитание организацията на работния процес. Налага се графикът на всички останали да бъде утежнен. Притеснени са и за лечението на пациенти. Не могат да се изпълняват манипулациите. Вие знаете, че това са пациенти, които имат предписани между 2 и 3 вливания, примерно на антибиотик, който е съответно на 12 или на друг интервал от време. На част от пациентите постоянно са на система инфузионна помпа, така че това, разбира се, че затруднява лечението на пациентите. В помощ на персонала активно се включват петима студенти от медицинските университети. Те са заети главно в COVID и пред COVID отделенията. Грижат се за над 20 заразени. В началото беше доста трудно, но впоследствие вече свикнахме с рутината. Ние предимно нощни смени караме, 12 часове, понякога и повече оставаме, като се налага. Помагаме на сестри, на лекари. Трудно е, но най-вече е трудно за квалифицирания медицински персонал, който вече е дефицит. Но някак си ще се справим, нали? Се надяваме за малко помощ и подкрепа от още медицински сестри да дойдат от някой друг град, понеже в момента има наистина липса и се усеща, нали, тяхната липса. Кметът на града също се е включил като доброволец в инфекциозното отделение. В лечебното заведение отдавна имат остър недостиг на медицински сестри. Медици в Монтана останаха без обещаните допълнителни пари за първа линия в битката с коронавируса. Причината е достигнат лимит на броя на лицата, подаден от Министерството на здравеопазването. Окръжната болница в Монтана има договор с Министерството на здравеопазването, според който ако лекуват над 70 пациенти с COVID-19, право на бонуси от 1000 лева имат 200 души от персонала. През месец ноември, нали, аз ви казах, поради усложнената епидемична установка в област Монтана, в МБАО беше провеждано лечение на пациенти с тежки основни кардиологични, неврологични, вътрешни и други заболявания, които в последствие се оказаха COVID-положителни. Бяха извършени раждания на положителни пациентки, така че надхвърлихме този определен с договор, нали, брой от 200 лица с 109. За месец ноември в нашето отделение са приети 5 болни с остри кардиологични проблеми или изострени хронични такива. След хоспитализацията ги изследвахме и се оказаха PCR положителни. Ние работим на 12-часов график 24/7. Не е възможно за тези болни да се отдели един единствен екип – лекар, медицинска сестра, санитар. Лимитът, определен от Министерството, обаче позволява само 8 от всичките 24 души, лекари, сестри и санитари, да получат COVID-добавките. Ние сме екип, изграждан дълги години. Решихме тези пари да ги разделим поравно. На всички. Но отношението е обидно. Лъжите са обидни. Трима колеги вече са подали молби за напускане. Ръководството на болницата е изпратило писмо до Министерството на здравеопазването, в което описало проблема и е поискало подписването на анекс към договора. Запознат съм със случая с Монтана. От 1 ноември всички договори с лечебните заведения, с центровете за спешна медицинска помощ и с всички участници, които са в системата на здравеопазването, където имаме служители на първа линия, ще бъдат анексирани, ще бъде увеличена бройката на служителите, които имат право да получат по 1000 лева. Министърът обеща, че всички лекари, сестри и санитари, които са работили на първа линия, ще получат полагащите им се суми до края на декември. Болницата в Монтана има и резервен вариант. Ако парите от държавата се забавят, ръководството ще компенсира ощетените с по 230 лева. Парите няма да се връщат, ако добавките бъдат изплатени след нова година. 3280 са новорегистрираните случаи на заразени с коронавирус у нас. Направени са малко над 9000 PCR теста. Сред медицинските служители има още 205 заразени с COVID-19. Това показва данни от Националната информационна система. През последното денонощие са починали още 156 души с коронавирусна инфекция. Пияният шофьор, който блъсна и уби полицай на пътя, остава за постоянно в ареста. Това реши окръжният съд в Сливен, който днес разгледа мярката му за неотклонение. По време на изслушването мъжът запази мълчание. Защитата на обвиняемия отказа да отговаря на въпроси за случилото се в нощта на 2 декември,
когато 39-годишният шофьор връхлетя върху полицейска кола и уби униформен. Драгерът е отчел 0,68 промила алкохол в кръвта му. Вече му е повдигнато обвинение за причиняване на смърт по непредпазливост след употреба на алкохол. Първо искам да изкажа съболезнование от мое име, от името на моя подзащита към семейството на починалото момче. Подзащитният ми съжалява. Към този момент не мога да дам повече коментари, тъй като разследването е в самото начало. Мъж от Варна дарява компютри на ученици от семейства в затруднено положение за целите на дистанционното обучение. Историята на 30-годишният Ивайло и неговата кауза разказваме в следващия репортаж. Ивайло Янакиев се занимава любителски с компютри от повече от десетилетие. От 4 години той посвещава свободното си време на каузата да помага на деца от социално слаби семейства. Младият мъж има сервиз, в който от стари части сглобява работещи компютри и ги дарява на деца, които не разполагат с необходимата техника, за да се обучават дистанционно у дома. Идеята се роди, понеже някога съм нямал и аз, както и много други тези времена, таман навлизаха компютрите, мога да се каже така, не всички семейства имаха, но някакси аз го преживах малко по-така детски му. Тогава нататък поетапно събирам някоя друга конфигурация за подаряване. Сега се събраха доста. Които Ивайло ще опита да сглоби и дари до Коледа. Трудно е и отсяването на семействата в нужда. Обикновено пускам тема, така намирам точни хора, роднини или приятелски семейства, които познават такива, имат такива семейства, които нямат, знаят тяхното финансово състояние. Така намирам точните хора. Във Варна децата, които нямат достъп до устройства за дистанционно обучение, са по-малко от 5%. Повечето училища са обезпечени с необходимата техника. Заместник директорите са разпределени. Те отговарят за определена група учители, а съответно с класните ръководители. Веднага в нашата Facebook група аз пущам съобщение, давам срок в рамките на колко време трябва да се достигне до родителя или до ученика и наистина да се установи каква е причината. Повечето от родителите подхождат отговорно към дистанционното обучение на своите деца. Има и изключения. Не за това ние изпълняваме и техните функции, като по пътя на диалога, на убеждението, даже ние ги посещаваме и на място. В момента текат и процедури за закупуване на компютри за 518 ученици и 130 учители във Варна. Това стана възможно след решение на правителството, с което целево бяха преведени средства за осигуряване на необходимата техника за училища в цялата страна. От утре в Москва започва масова вакцинация срещу COVID-19. Това съобщи кметът Сергей Собянин. Поставянето на ваксините е доброволно и безплатно. Желаещите да се вакцинират могат да направят регистрация на сайта на Московското правителство още днес. Предимство имат рисковите групи – лекарите, учителите и социалните работници. На територията на столицата са оборудвани 70 пункта за вакцинация. Очаква се до края на годината да бъдат открити още 100. 20 000 московчани вече са се вакцинирали в рамките на пострегистрационните клинични изследвания на първата руска ваксина Спутник 5. Едва около 270 от тях са се заразили с коронавирус. Гръцки медици доброволно се прехвърлят в болниците в северната част на страната, където има липса на специалисти. По решение на парламента те получават двойно заплащане от днес. След силен натиск от пациенти с COVID-19 и при голям брой заразени от медицинския персонал, директорите на болниците в Северна Гърция призоваха колеги от други части на страната доброволно да се включат в екипите. Първо реагираха медицински сестри от островите, където заразените са малко. Последваха ги и лекарите. Дори лекари на частна практика заявиха готовност във всеки момент да се включат в общинските болници. В същото време всички депутати медици вече работят в болниците без заплащане. В България и Румъния се разполагат оръжия за нападение. Това е позиция на представителят на Руското външно министерство. Захарова е загрижена от интензивната военна активност на НАТО в Черно море.
Регионалната стабилност е подложена на риск, според Захарова. По думите и на територията на двете държави се разполагат оръжия за нападение и се разработват сценарии, които предвиждат удари, включително и на руска територия. Безпокойството й идва от увеличената военна дейност на НАТО в Черно море. Според нея са се увеличили захожданията на военноморските сили до пристанищата и броят над полетите на разузнавателните самолети по границите на Русия. В Черноморском регионе уже имеется опыт. Черноморският регион вече има опит в поддържането на сигурността от силите на крайбрежните държави. Появата на нов играч тук очевидно не е с най-добри намерения. Подкопава регионалната стабилност и забива клин между съседните държави. Най-обичаният си празник Николден, бургазлии тази година ще посрещнат онлайн. Спестените средства от липсата на масови прояви ще бъдат преразпределени за закупуването на специализирана апаратура за лечение на COVID-19, както и за защитни облекла и предпазни средства за медицинските заведения. Все пак празнична атмосфера ще има и тя започва от днес с приготвянето на рибена чорба, предназначена за хората на първа линия. Още в ранно утро готвачите от остров Света Анастасия се включиха в подготвянето на рибена чорба и риба на скара, която традиционно ще получат възрастните хора. Супата пък се приготвя с билки от острова и по специална стара рецепта. Колкото повече видови риба има, толкова по-хубаво става. Заради епидемичните мерки обаче, тази година няма да бъде изградено традиционното празнично Николденско градче, където се раздава рибена чорба. Бургазлии са свикнали, ето тук точно зад гърба ми, да има едни опашки, където се раздава николденски курбан. Курбан за здраве ще има. Но той ще бъде приготвен при строги мерки за сигурност. Ще бъде разпределен в специални индивидуални опаковки. 3000 порции ще бъдат направени пак за хората. Тази година ще отидат по домовете на хората, които се възползват от услугата на социалния патронаж. Това ще стане в днешния петъчен ден, в навечерието на Николден. А за навръх Николден, за 6-ти празника, ще отиде при медиците. От днес започва подготовката, така че топлата рибена чорба да достигне до всички болници и отделения, в които лекари и пациенти ще посрещнат светлия празник. На болните, които лежат, и на този истински персонал от доктори, санитари и медицински сестри, те най-вече да усетят от това, че има кой да помисли за тях, да им сервира топла риба и топла рибена чорба. По-различна ще бъде и николденската снимка. Ето тук пред общината винаги се събират от най-младия до най-възрастния бургазлия. Обикновено най-младия е на няколко месеца, най-възрастния е столетник. За да има николденска снимка, от местната власт ще изготвят колоритен колаж от фото си, които празнуващите бургазлии пращат по мейл. И не на последно място, от днес стартира кампанията Елха на доброто, която събира подаръци за деца в риск. Деца от 0 до 3 години в риск от изоставяне от биологичните си родители. Както вече казах, за пета поредна година тази инициатива събира подаръци под формата на храни, памперси, детски пюрета, дрехи, играчки. Заради мерките, изискването към дарителите е на пакетите с подаръци да бъдат отбелязани възрастта на детето, неговият пол и съдържанието в подаръка. Римска пещ на почти 1500 години откриха при строителни изкопи в Силистра. Според археолози, това е най-голямата пещ за строителна керамика от римската епоха, откривана по нашите земи. Съоръжението е с напълно запазена горивна камера. Съхранена е и скарата, на която тухлите са изпичани по римски времена. Пещта е на две нива, като на долното ниво е с двете горивни камери, в които е пален огъня, който затопля скарата. Над скарата е горната камера на пещта. Скарата има площ около 15 квадратни метра. Тая пещ може да поеме и 10-15 опалване и 10-15 продукции от тухли. Имайте предвид, че температурата, която се развива в нея, колко около 900 градус. Според специалистите, технологията не се е разминавала много от днешния начин за производство на тухли. Дървени калъпи, както и сега се правят тухлите и кирпичите, ги правят, оставят се на слънце, за да не залепнат. Топлия въздух е излизал през тези дупки
отдолу от камерите с много голяма температура, пече тухлите. В средата на 6 век с тухлите са били строени римски сгради, оставили духа на епохата във времето. Наблюдавайки размерите на тухлите, вглеждайки се внимателно в украсата им, не изключваме тази пещ да е произвеждала тухни за строителството на великолепния кастел на Дунавския бряг на Юстиниан Велики, издигнат около 620-630 година. Съдбата на ценната находка ще бъде решена от Министерството на културата в края на месеца. Майка на 4-годишно дете се нуждае спешно от средства за лечение. Благотворителна инициатива в социалните мрежи са организирали колеги и приятели на младата жена с надеждата тя скоро да се върне при сина си. Жулиета Василева от Добрич спешно се нуждае от средства за лечение в онкоболница в Турция. Младата жена е диагностицирана с рак преди 4 години. След това я направиха операция в Плевен и след това лъчетерапия и във Варна. И след това беше всичко наред. 3 години по-късно обаче коварната болест се завръща. Следват нови курсове на химиотерапия, но на втория жената се обездвижва. Спряхме химиотерапия, защото тя просто нямаше да издържи. Беше 34-5 кг. Тук никой не искаше да я прави операция. Откриват алтернатива в турска клиника, където Жулиета бързо качва килограми. Приятели и колеги организират благотворителна кампания, но се налага допълнителни спешни операции и парите свършват. Подарителската сметка на Жулиета към момента има около 10 000 евро, които са крайно недостатъчни. Общо, нали, с престоя и с втората операция, в момента дължим на болницата в Турция около 32 000 евро. В момента наистина кампанията се нуждае от спешна нужда от средства, защото тя не може да се прекъсне лечението, тя се бори за всяка секунда живот. Близките на Жулиета се надяват по-скоро да съберат парите, за да се върне тя у дома, където я чака 4-годишният и син. За него в момента се грижи таткото. Помагат ми приятели. Гледа го в момента на моя шеф и жената. Организирали сме благотворителен базар във Фейсбук. Там всеки може да продава неща, които са излишни, нали, които не ги ползва вкъщи, реши да ги дари за добрата кауза. Освен подарителска сметка и чрез онлайн базара, средства могат да се изпратят и чрез PayPal. Продължаваме с новините от WebZone и Лили Кафеджиева. Здравейте! Готови ли сте за доза свежи новини от света на WebZone? Мисля, че отговорът е ясен, затова нека започваме сърфирането из мрежата. Началната ни точка е Израел, където отглеждането на добитък започва много да прилича на това, което познаваме от научната фантастика. Около стадата вече няма лаещи кучета и строги стопани, но за сметка на това има дронове. Фирма в Израел внедрява технологията за наблюдение и управление на животните по време на паша, като системата дава възможност на стандартен модел квадрокоптер да следи кравите и да ги насочва по пътя им, намирайки дори изгубили се такива. Новата технология за модерно животновътство очевидно е доста успешна, тъй като системата е привлякла интерес и в Обединените арабски емирства, където дроновете ще полетят и над камилски стада. И продължаваме смело напред към следващата иновация. SpaceX със своята ракета Falcon 9 ще участва в изпращането на 5 кг дистанционно управлявани състезателни автомобили до лунната повърхност, подпомагайки първото по рода си дистанционно състезание на Луната. Ако всичко върви по план, ракетата Falcon 9 ще достави количките на Луната до октомври 2021 година. Автомобилите ще се състезават около пясъчните дюни на равнина близо до западният край на Луната, като пистата ще бъде проектирана от дизайнера на Формула 1 Харман Тилке. Състезанието, наречено Мисия 1, ще включва 6 различни екипа от ученици от гимназиите, избрани от САЩ, разбира се, с подкрепата на Илон Мъск. Да се надяваме, че 2021 година ще е по-добра от тази с космическите състезателни коли, определено има какво да очакваме. В крайна сметка, 2020 не беше само лоша година.
Например, световно известното списание Time за първи път в историята си избира дете на годината. Американското списание, което 92 години подред ежегодно избира личност на годината, този път реши да създаде нова категория, вдъхновена от миналогодишната финалистка, която беше 16-годишната Грета Тунберг, станала най-младата личност на годината в историята на изданието. През 2020 година Time избира измежду 5000 деца на възраст от 8 до 16 години, като комисията най-много се впечатлява от постиженията на малката Рао, която изследва научни инструменти като изкуствен интелект. И за десерт се отправяме към най-романтичният италиански град Рим, където официално забраниха каретите, теглени от коне по улиците. Целта е да се защитят животните, а решението идва след години на критики за използването им за това. Каретите са популярен и доходоносен бизнес в италианската столица, като някои обиколки струват на туристите до 1000 евро на човек. Според новият закон, каретите ще могат да обикалят само и единствено в историческите паркове, като това ще бъде сериозен удар за бизнеса, който вече е разклатен от пандемията, споделя ръководителя на Асоциацията на кучияшите в Рим. И така приключва нашето време заедно, а с него и работната седмица. Но не забравяйте, уикендите не се броят, освен ако не ги прекарате, правейки нещо напълно безполезно. Затова, докато все още е петък, посетете сайта и Facebook страницата на TVN за още малко полезни новини. Чао от мен! Това беше най-важното от днешния ден. Стиляна Саманджиева ще ви каже какво ще бъде времето. Сигнали и видеоклипове ни изпращайте на сайта tvn.bg. Приятен уикенд от екипа ни!